Можеш ли да живееш в апартамент преди Акт 16? Нека да разберем. Краткият отговор е може, но не трябва. Не, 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 не. Акт 16 означава, че сградата е въведена в експлоатация, т.е. че е законно годна за обитаване. На практика има нанасяне и преди това, но това означава, че хората, които живеят там, не са получили официално право за това. Доста често нямат постоянни партиди за ток и вода и споделят някои рискове. Тези рискове може да бъдат няколко. Може да има недовършени елементи в сградата, може да има проблем с инфраструктурата, може да има и забавяне с самия Акт 16. Също така, ако нанасянето ви не е формализирано чрез акт между вас и инвеститорът или строителят, може да бъдете подведени под отговорност, ако нещо не е наред с сградата или пък ако случайно претърпите злополука, която да забави процесите по последващо въвеждане на сградата в експлоатация и взимането на Акт 16. Ако мислите да се нанасите преди Акт 16, проверете каква е степента на завършеност на строежа и дали срокът за завършване, който инвеститорът ви дава, е реалистичен. На практика доста често се случва, но от законова и рискова гледна точка правилният момент за нанасяне е след Акт 16. Ако желаете да намерите правилният за вас имот, заявете безплатна консултация с мен, Калоян Луканов.